Скандал у нас – корупцията в автомобилната инспекция. Проверяват шофьорските книжки и лицензите на превозвачите заради корупционния скандал в автомобилната инспекция. Работна група от МВР и Транспортното ведомство ще провери всички документи и ще започне процедура по отнемането им. Очаква се до средата на седмицата по аферата да бъде разпитан и транспортния министър Ивайло Московски. Междувременно, експерти призоваха шофьорските изпити да се провеждат от частна фирма и да се контролират от държавата. Ако моя фирма провежда изпитите и аз съм внесъл некъде 5 милиона гаранция, която е поискана да не се купуват шофьорските книжки, бих ви дал на някой да вземе 300 лева за съответно свидетелство или 1000 лева. Тоест фирмата си губи дейност на цялата дейност, целият бизнес. Служители на ДАИ хванаха пиян шофьор на автобус в Силистра непосредствено преди ученици да тръгнат на екскурзия. Проверката е извършена вчера. Тестът с дрегер на 40-годишния водач е отчел 0,52 промила алкохол. Съставен му е акт, а за пътуването на децата от училище Никола Вапцаров е изпратен друг шофьор от транспортната фирма.